аз съм алергичен от жени малко. И фондиотена малко и намирисва. Добре, следващ въпрос. Чакай, че забравих въпросите. Добре, бих спрял времето и бих направила всичко. Това, което не успя да направя с хората, с които трябваше да го направя. Не мисля, че мога да продължа този разговор повече. Джа. Не е за училище. Няма да питам за секс, аз ще питам за секс. Това кажа кача в TikTok. Братле, той поне моля те питам. Добре, ако имаш възможността да спреш времето за 3 часа, какво би направил? Ще спра глада на всички бедни хора. И как ще успеш за 3 часа, братле? Нали ще мога да направя абсолютно всичко. Всичко. Вие сте двойка, предполагам, няма да се имаме спокойно. Няма така, ела. Ела, кути тук, ела. Добре, приятелка имаш ли си? Не. Не, добре, ако си имаш и я фанеш примерно на клъб, влизаш в това жужата и гледаш двамата, какво би направил? Брат, сега това не е за пред... Добре, да го направим по-културно. Би ли се разправил с тях? Много ясно.